Готова ли си? Хайде. Следващият е Брайан Купър. Айде. Готова ли си? Айде. Ма няма пипаш пиката, чули? Бъде пики това! Бъде пики това, Ели! И в... Правилно. Ай, пак му някакви пипаш пиката, чули? Решавам. Л, И, Ш, А, В, Айде, готова ли си? М. Не! Бъде пики! Пак! Айде. Готова ли си? Не! Бъде пики! Ой, неправилно. Не пикай. Айде, пак. Благодаря, Брайан. Следва Тес Рендъл. Готова ли си? Готова ли си? Не, бъде!